Драги мили мои съселени, съграждани, съученици, съмъченици. Това, което слагам в момента да ври, е кестен, който кестен при това го събрах в доста голямо количество, след което беше сварен еднократно, веднъж, след което беше обелен, очистен. Това е кестена, който е след първото варене с опаковките. Сега в момента пристъпвам към втори момент на обработката на този кестен, за да може той да се превърне в това, за което го гласим, а то е в едно жизнена брашно от кестени. Бъркаме винаги наляво. Каквото и да правим, бъркаме наляво, така както се играе българското хоро, както се играе паневритмията. Второ, бъркаме с много добро настроение. Значи с най-доброто желание, с най-доброто обхода се казва, защото всичко, което правиме, трябва да го правиме с много добро желание и с благодарност към кого? Към слънцето, към природата, към когото искате. Важното е да не е към някой конкретен човек, значи трябва да бъде всичко подчинено на общото, на цялото. И ние бъркаме с мисълта за цялото, за целия космос, за цялата планета и наляво. След което, тук е и момент, в който ще трябва да сложиме вътре в тази смес, трябва да сложиме зеолит. Зеолита ще сложиме 3 лъжици. Не е случайен този избор. Не е важно количеството. Важна е една лъжица, втора лъжица и трета лъжица. Важната е бройката. Бройката 1, 2, 3. Това е божественото число. Значи и продължаваме да бъркаме, след което тази смес ще оставим да се ври поне един час, дори и повече. Целта на това време е този зеолит да дръпне и да неутрализира разни неща, които са вредни в този кестен, и тази новата смес ще я оставим да изсъхне в сушилната, след което ще я смелем и ще я превърнем в брашно. Какъв е смисъл на това? Това нещо е този кестен, който е изключително първо плодороден, второ, той е изключително здрав, трето, той е изключително обилен, четвърто, няма в него гниди, черви, бълхи и т.н. Той е изключително здравоносещ. И смисъл на настоящето е ние, добавяйки този кестено брашно в нашата суфра, да придобиеме поне една малка част от това, което този кестен носи, а името здраве, обилност. Вижте какво право дърво е кестен, дивия кестен. За разлика от питомния кестен, този кестен не хваща черви. Затваряме го, нагласили сме печката на седмица, не случайно на седмица, защото 7 е божествено число. Числото 1, 2, 3 е божествено число, 4, 5, 6 е ангелско число, 7, 8, 9 е архангелско число. Това са другите числа, други иерархии, за които няма да говоря в момента. Това, което исках да ви кажа, е един етап, технология от приготовлението на брашното от див кестен, което вече поглъщам един месец. Тук започна да го поглъща и моята съпруга. Така, и ви казвам, че това е едно изключително здравоносно дърво. Нещо, което виждате, усещате по гласа ми, след 7 дена без храна, гласа ми как звучи та дрънк. И с което ще привърша този клип е да ви кажа, че аз се здобих днеска с голяма радост, срещу мен е заведено дело за това, че аз съм, как беше, който разпространява безсребърно книгите на преподобна Стойна, как беше, ох, забравих думата, общо взето престъпник, и срещу мен е заведено дело по авторско право, с което искат да ме обвинят и да ме санкционират с 10 000 лева да ме осъдят.
Неда Антонова. Умирам си от кеф. Виждате, с удоволствие го казвам. Не ви го казвам с неприязън. Не ви го казвам с злоба. Не ви го казвам с разочарование. Направо ви към. Това е голямо признание за моите усилия и за моите принос личен в това, че съфинансирам заедно с вас издаването на тези хиляди книги, които да разпространяваме за преподобна Стойна и които представляват толкова ценно нещо за целия народ, за цялата земя, за цялото човечество. И за мен ще е радостно дори да ме осъдят, дори да ми взема 10 000 лева. От това нещо, виждате ли по какво се познава кой е беден? Виждате ли по какво се познава кой е беден? Ако това, тази книга беше авторство на Неда, на тази, която ме осъжда, да не цитирам имена, нали, тя трябваше да се радва, че аз съм поел нейното дете. Аз трябваше да се радва, че аз отглеждам нейното дете и го разпространявам. Това е едно пряко доказателство за това, че тази наша сестра, която претендира за авторство върху книга от 1933 година, върху записките на Боянка Паликарова, които нямат нищо общо с нейното име, е невярно. Но вие знаете, само Бог не лъже, всички ние лъжиме, в това число най-вероятно и аз лъжа, като ви показвам един кестен, като ви показвам как се приготвя този кестен и как от него ще се получи това брашно, което ето виждате, то е част от трапезата ми, заедно с зеолита, това е шишенце зеолит, заедно с черния бъс и ето тук има още една билка, която е много хубава билка, няма да ви казвам това какво е, това е планинска билка, вие който знаете ще я познаете, я да видим тук какво пише, нищо не пише, следователно няма да ви казвам, това е как ми више, това е. И всеки ден, когато си пия кафенцето, в него слагам ето от това, от това и от това. Направо не е кафе, а се получава нещо чудодейно, което ме кара с такава радост и любов да се радвам за това, че срещу мен е заведено дело, което дело ще докаже на дело, че аз си върша добре работата. Ден благословен с това, което ви показах. Благодаря на всички, които ни помагат и които ни съдействат в нашето дело, което идва отгоре. Благодаря ви!